Здравейте, скъпи хора! Отново съм сред природата. Докато си вървях, се сетих за нещо и реших да се поспра за малко, да си почина, да направя видео и да си поговорим. Няма да ви показвам мястото, макар че вие в един момент може да се досетите къде съм. И има причина за това. Но искам да поговорим за маняците по света. Няма да съм първият човек, който ви го казва. Няма да съм и последния. Но го правя, защото смятам, че на хората, на нас сякаш ни е нужно да чуваме това. Някой да ни го натяква, да ни го припомня по-често, за да можем да го прилагаме, за да сме по-ефективни. Хора, трябва да мислим. По света има какви ли не. Човек може да изглежда нормално, а всъщност да е прикрит луд. Не трябва да мислите с очите си. Не седете за книгата по корицата. Не се заблуждавайте само защото някой изглежда нормално. Не значи, че нищо му няма и е напълно възможно нещо с него да не е наред. Да има нещо нередно в този човек. Както и да изглежда. Ще стои срещу вас и ще ви говори сладко. Ще ви омае. Дори може почти да се влюбите в него. Да хлътнете и после да не можете да се отдръпнете. Даже по-зле. Да излиза някъде около година с вас. И когато види, че сте хлътнали, да ви изостави. И да ви остави сами със страданието си по него. Има такива ужасни хора. Наричат се емоционални насилници. Има и словесни. Има и физически. Агресията в хората може да се прояви по 3 начина. Ако не е повече. Това е емоционалното. И едно от нещата, които включва, е да ви изостави. Затова, когато усетите, че хлътвате, вие го направете първи. Особено ако усетите някакви знаци. Ако този човек без да иска се изпусне и ви даде знаци, че нещо с него не е наред. Просто го заражете, докато имате време. Трябва да го изпреварите. Не трябва да се оставяте да бъдете манипулирани. И да бъдете заблуждавани от външния вид. Той може да изглежда женствено, ангелично, вампирично. Може дори да ви каже, че е Бог, самия Отец. Може да ви каже какво ли не. И може да е всеки. Може да се срещнете на улицата, навсякъде с всеки, да се заговорите и той да ви каже неща и то да ви ги каже така, че да му повярвате, колкото и глупаво да звучат те. И дори да не хлътнете в него, може да се превържете. Това не трябва да се случва. Не трябва да вярвате на никого без да го познавате. Трябва да имате критично мислене. Трябва да подлагате всичко на съмнение. Не трябва да минавате в онази полярност на съзнанието, в което когато човек мине, приема всичко, което му се каже като чиста монета. Може, но след това трябва да се осъзнавате. Защото ако не се осъзнаете на време и се поддадете, може да ви се случи случка, след която да не можете да се съвземете. Починах се. Мисля, че е време да продължавам. Аз. Това е за сега. Просто
реших да кажа някои неща от горчив опит. Когато се срещнете и се запознаете с някого, без значение къде, кога, как, първо го проверете. Заслушвайте се добре какво говори, мислете. Не само да кимате в съгласие да приемате това, което ви казва, само защото ви е станал симпатичен и решавате, че всичко, което излезе от устата му е истина. Не е истина. Не е. Има хора, които знаят как да ви лъжат. Как могат да ви излъжат. Просто се пазете. Чао за сега от мен.